мили приятели от предай децата. Като ме както ясно ни правите. Още веднъж благодарим. И пеем една песен. Юли, август. Най-добре месеците на това. Приятели, благодарим ви за всичко, което правите за нас, възрастните хора от град Добрич. Благодарим ви за това, че сте толкова добродетелни, толкова мили и добри. И чрез вас видяхме морето на Крапец, на Варна, Делфинариума. И искаме отново да посетим морето, за да се заредиме за през-зимата, да сме по-жизнени, по-здрави. Благодарим ви за това, че ви има и сте усмихнати и добри хора. Желаем ви на вас весело, щастливо лято. Аз искам да кажа нещо. Ако имате път към морето, към Варна, към плажа, минете да навидите, много ще се радваме да видим. Заповядайте у нас на гости, дома за стари хора. Благодарим ви, благодарим ви. Благодарим, приятели. Най-обичам юли август и морето с парещия пясък. Като дойде юли август и усещам всичко е любов.